I did a seminar in London, Водих в Лондон един and курс we do exercises about this a lot. и правим най-различни подобни And there was a упражнения. couple in the seminar Имаше в залата една двойка, fighting a lot които много се караха. because the Защото woman wants to get married жената иска да сключат брак, and the man doesn't want to get married. а мъжа не иска. He said, Той казва, it's only a piece of paper, I don't believe in that. това е някакво парче хартия, в което аз не вярвам. Her high value was, Обаче нейната по-висша ценност е, I need to get married. аз искам да Marriage сключа брак. is very important. Брака е нещо важно. And for him, it's not А за important. него не е важно. We did exercises with them. Включихме ги в упражнение. When we finished, Когато приключихме, he decided, той реши, actually, да, всъщност, I would like to get married. бих искал да сключа брак. And she, А тя, so exercise worked very well. много добре проработи това We упражнение. got into another problem Вкарахме ги в друг проблем, because everybody changed their mind. защото и двамата си промениха мисленето. If you make the values live together, Ако направите така, че ценностите да съжителстват, believe it or not, some people can change their values. ако щете вярвайте, хората могат да променят ценностите си. Not only that, И не само just това, the final stages и here. нещо последно. At different stages in your life, your value can be different. В различните етапи от живота на човек ценностите може да са различни. That means it's ongoing work. Това означава, че това е работа, която се развива And the last постоянно. thing I need to mention, just in case to avoid any confusion, И последното, което искам да спомена, за да избегна всякакво неразбиране и объркване, there are two types of values. има два вида ценности. Real values Истински ценности and social values и социални ценности, imposed on you by other people. които са наложени на вас So, от други хора. if you say just, I have to do this, Ако си казвате, аз трябва да правя така, I must do this, аз необходимо е така this да is a правя, value that's imposed on you by somebody else. това означава, че това е ценност, която ви е била наложена от други My хора. advice to you И моят съвет към and вас to me, и към мен самия do също, not live somebody else's value. не дейте да живеете ценностите на други хора, It will cost you a lot. защото така това ще ви струва Because много. some people admire someone. Има хора, които се възхищават на Say, някого, oh, I'd like например, to be like that. и си казват, ще ми се да съм като този човек. But this is not their values. Но това всъщност не са ценностите му. And they fight forever. И водят някаква вечна битка. And they suffer for a long И time. страдат дълго време. You must find out what is your purpose. Необходимо е да намерите собствената си And цел make your goals in life и да направите целите си aligned to your values. в живота съответстващи на And you своите will have a ценности. fulfilling life. Тогава ще имате And your удовлетворяващ живот relationships will succeed. и вашите връзки ще бъдат успешни. And you make sure И така you правите. communicate that to your И не partner. забравяйте да комуникирате всичко това And с support вашия your partner партньор. to know their values and communicate it to you. Подкрепете партньора си да разбере какви са неговите или нейните ценности и да ви ги каже и на вас. What we discussed tonight Това, което обсъждаме is тази вечер, clear cognitive strategic method. са си чисти когнитивни стратегии. Nothing to do with emotions. Няма нищо свързано с But емоциите. this is one of the ways Но това е един от that you начините, can, your love in a relationship succeed. по който може да направите любовта в връзките си успешна. It can be supported by doing emotional work too. И това може да бъде подкрепено от допълнителна работа с So емоциите. this